Очна линия с печат. Проверявам дали това чудо наистина работи. Хайде да проверим заедно. Знам, че всички жени обожават и искат перфектната очна линия. Тази специално е на Shiglam. Не съм тествала до сега такъв тип очни линии. Ако наистина работи тази очна линия, ще ни спести супер много часове. Окей, готови ли сте да проверим заедно? Нагласям печата така, че да е точно там, където искам да бъде. 3, 2, 1. Окей, вау. Доста добре. Аз, понеже съм паднал клепач, както виждате, си го строих да е малко по-нагоре. Айде и на другото око. Добре. Много, много, много добре. Сега, от другия край на писалката е тип маркер, така че сега ще доизрисувам, като свържа тази част с клепача. Ето така. Вау! Наистина съм много, много впечатлена и честно казано не вярвах, че това реално работи. А на всичкото отгоре пише, че е и водоустойчива. Завършвам визията. Малко от любимата ми спирала. Та ми е вече завършена с спиралата и с очната линия. Моето заключение е, че е перфектна почти, така че не се чудете, опитайте и вие и ми пишете после в коментарите.